Не отлагаш трудните неща, защото си мързелив, а защото умът ти се опитва да те предпази от някаква болка, от някакъв дискомфорт. Една от основните задачи на ума е да ни придвижва към нещата, които ни носят радост и удоволствие, и да ни отдалечава от нещата, които ни носят дискомфорт и болка. И всъщност, когато дефинираме някоя задача, някоя презентация, някоя среща, някоя задача, като нещо трудно, нещо, което ни затормозява, нещо, което ни притеснява или плаши, ума автоматично се опитва да ни спаси от тази ситуация и затова може да отлагаме нещо дни, седмици или дори месеци наред. Мариса Пиер казва, че ума винаги се опитва да прави това, което си мисли, че изискваме от него. Така че ако сме свикнали да отлагаме трудните неща, това се е превърнало в навик. Този навик обаче може по един много лесен и приятен начин да се промени и то да остане перманентно променен във времето. Когато дефинираме самата ситуация, самата задача като нещо, което всъщност ни носи удовлетворение, чувство на радост и дори удоволствие, тогава ще бъдем много повече мотивирани да се справим с това нещо. Може да си кажеш следното. Избирам днес да свърша тази задача. Днес свършвам тази задача и това ме кара да се чувствам като победител. И забележи какво се случва с вътрешната мотивация и как ще се чувстваш след като си свършил трудното нещо в началото на деня.